Добър вечер, скъпи братя, мои сестри. Надявам се, че сте търпение, чакате времето за срещата ни с Христос и Неговото Слово. Преди да започнем обаче, както е обичайно, нека да се помолим в началото. Боже небесен, ние ти благодарим за това, че те имаме и че никой не може да те отнеме от нас. Боже, благодаря ти за това, че си ни изкупил. Благодаря ти за скъпите ти предупреждения към народа ти. И сега, когато, Господи, ние нямаме възможност в църквата да се съберем, моля те да бъдеш в домът на всеки мой брат и сестра, всеки приятел на истината и всеки, който ревностно те търси. Нека Твоето Слово днес ни помогне да вървим в пътят на истината, за да следваме волята Ти и да бъдем щастливи. Името Исусово нека бъде прославено завинаги. Амин. Сега, скъпи приятели, ще поканя моята съпруга и синът ми да изпеят песен за Христовата слава, след което ще започнем със Словото. Една вест на предупреждение била изпратена по времето на Ной към земните жители и всичко зависеше от отношението, което те ще покажат
към тази скъпа вест, която бе изпратена, за да ги предупреди. Те се отнасяха обаче с пренебрежение към нея, понеже отхвърлиха предупрежденията на Божия дух. Тогава, скъпи приятели, земните жители загинаха от водните страшни води, които дойдоха, и потопът, който заля нашия свят. Затова църквата днес стъпка по стъпка вървим в този път. Сякаш ние вървим също по пътя на предпотопния свят. Църквата трябва да се подготви за две неща и ние трябва да ги запомним. За две истини, които ще претърпим и ще преживеем като Божий народ. Първо трябва да се приготвим за предстоящата криза. И второто нещо, за сватбата, която предстои на църквата с Христос, да се подготви, за да посрещне своят младоженец. Скъпи приятели, нека да си признаем, това е странно приготовление по време на криза, да се подготвим за сватбата, която ще имаме с Христос. Много от нас в момента Сатана подготвя кръстени, братя, сестри и приятели, които да не харесват истината такава, каквато той ни е дал, но да имат боговоление към неправдата и да живеят с нея в сърцето си. Как ли ще я приемем и ние тази истина, е въпрос как ще се отнасяме с дадената ни от Господа Бога вест. Когато отхвърлим ученията на Божието Слово, Бог оттегля духът си от нас и тогава, скъпи приятели, оставаме на нашите измами, които сме обичали, залитаки във фалшиви учения, които ще се проповядват в този свят. Ние ще бъдем тотално объркани и тогава ще бъдем служители не на правдата и истината, а ще бъдем служители на злото, което, за съжаление, ще върви срещу Божията воля. Бог оттегля духът си и ги оставя на измамите, които хората са обичали. Хората ще обичат повече неправдата, отколкото Божията истина. Само реформираната църква ще може да бъде готова да посрещне своят Бог. Нека да си кажем едно нещо. Ако днес не преживеем реформа и ако си останем точно такива, каквито сме сега днес, истината може да бъде пагубна за нас. Никой няма да може да посрещне този, който се подготвя за среща с нас. Днес, скъпи приятели, ние сме свидетели на онези истини, които намират своето изпълнение във времето, в което живеем. Но онези истини, които пророчествата подсказват. Така че земната история днес трябва да напише с перото на признанието, че казаното от Господа никой не може да отрече, че ще се случи. От важни, по-важни събития предстоят да се случат. Господ дълго време е чакал своят народ, за да ни поправя, за да ни наставлява, за да ни върне отново в пътят на истината. Но, скъпи приятели, докато сме ходили в беззаконието си, ние спряхме да слушаме Божият глас. Колко ли уши са затворени днес за Божието Слово? Колко ли съвести вече не проговарват, защото някой ги е приспал? Какво ли се случва в нас, за да може Божия Дух да работи с нас? Нещо спира работата на Божия Дух. Господ ще дойде да вземе своята църква, но въпросът, скъпи приятели, е и каква ще бъде тя, когато дойде Господ за своята невяста? Църквата Христова е описана според апостол Павел в Ефесяни 5 глава, 8 стих. Нека заедно да го прочетем. Ефесяни 5 глава, 8 стих. Ако може, бежишните, благодаря. Тъй като някога си бяхте тъмнина, а сега сте светлина в Господа, обхождайте се като чада
на светлината. Защото, скъпи приятели, ние живеем в светлината, подарена ни от Господа нашият Бог. Трябва да се обхождаме като чада на светлината. Днес църквата живее в открит грях обаче пред Бога. Колко ли брати и сестри, колко ли хора ще отвърнат поглед от истината, за да останат пак невярващи, за да подпечатат своята гибелна участ, която ще дойде. Колко ли хора ще обърнат гръб на Господа, който скоро ще дойде. Днес живеем в открит грях. Колко грешки, каква нечистота, каква поквара и каква наглост от страна на Божият народ спрямо истините, които Господ ни оставил, за да живеем според тях. В това състояние църквата трябва да чака. Трябва да чака не младоженец, а трябва да чака съдия. Аз не бих искал да чакам съдия, но изпълнението на библейските пророчества ни показват, скъпи приятели, неподготовката на Божият народ. Неподготвени сме за времето на криза. Неподготвени сме да чакаме нашият младоженец. Божията църква трябва да бъде истинска, неопетнена от греха. И водещето в нейния живот ще бъде Божията воля, която ще бъде изразена ясно и подчертано в живота на всеки малък или голям човек, който живее според Божията воля. Божията църква е църквата, която се приготвя с истинско нетърпение и чака това събитие скоро да се случи. Докато хората гледат към всички онези страхове, смут и проблеми, Божият народ скоро чака да види своят Спасител и Господ Исус Христос. Нещо обаче трябва да стане. Някакви събития ще трябва да предизвикат промяна в нейното духовно състояние. Някакъв процес, за да достигне това ниво, Бог да я хареса и да я вземе отново у дома. Очистена, безпетно и непорочна трябва да бъде църквата Христова. Въпрос към всички нас без изключение е: дали се очистваме от всяка неправда? Дали животът, който сега живеем, е угоден на Господа? И ако дойде Христос, би ли ни взел такива, каквито сме днес? За да се подготвим, ние трябва да спрем да обръщаме гръб на истината и на Божието Слово. Тогава не бива да насочваме пръст към лицето на Господа, като непрекъснато изгонваме Святия Дух от нас поради поведението ни, поради нашите умозаключения и поради това, което днес светът ни диктува да живеем. Силите на злото се обединяват. Брати и сестри, нека да запомним това. Силите на злото сега се подготвят по-усилено от когато и да било преди. А църквата Христова, вместо да се подготви и обедини, много от нея ще напуснат. Много брати и сестри ще намразят истината и ще обърнат гръб. Църквата и нейните чинове се отделяме един от друг, без да си даваме сметка, че скоро ще имаме нужда от всеки един от нас. Може би времето, в което църквата е затворена за посещение на поклонниците Божии, е време, в което трябва да се себе изпитваме, да помислим дали истински искаме да служим, дали истински направили сме своят избор да живеем според Божието намерение и воля, или нещо друго завладява умът ни, към нещо друго ни привлича сърцето ни, към нещо друго ни водят краката ни и към нещо друго гледат очите ни. Ние трябва да знаем, че трябва да действаме сега, за да можем да имаме онова благословение, от което ще имаме утре. Откровение 13 глава, стих 12 до 17, Библията ни казва. Откровение 13 глава, стих 12 до 17. Той упражняваше всичката власт на първия звяр в неговото присъствие
и принуди земята и живеещите на нея да се поклонят на първия звяр, чиято смъртоносна рана бе оздравяла. Скъпи присъстващи, знаем добре какво говорят стиховете надолу, че тази рана скоро ще оздравее и тогава и вършеше големи знамения и чудеса, до там, че да заблуди, ако е възможно, и избраните. И мамеше живееше, 14 стих искам да продължа, на земята, чрез знаменията, които му беше позволено да извърши пред звяра, като казваше на живеещите на земята да направят образ на звяра, който беше ранен от сабия, сабият и оздравя. И позволи му се да даде дишане на зверовият образ, така, щото зверовият образ да продума също и да направи да бъдат избити ония, които не се покланят на зверовият образ. 16-17 стих. И принуждаваше всички малки, големи, богати, сиромаси, свободни роби, да им се тури белек на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен оня, който носи за белек името на звяра или числото на неговото име. Скоро насилствено ще ни бъде наложено да приемем и почитаме папството, за което Библията ни говори, че ще налага своята воля пред Божията. И много народ ще бъдат засегнати от това, което ще се случи на земята. Както първата църква се поквари, като се отдели от простотата на Евангелието, така, скъпи приятели, ние може би ще приемем обичаите и обредите, които днес заблуждават и ни отделят от Божия дух, отделят ни от Божествената сила и онова благословение, което Бог е приготвил за нас, когато живеем в истината. Така ще стане много скоро със всеки, който в църквата не е истински. В началото на месец март видях един дядо, който държеше на в ръката си ръчичката на своето внуче и вървяха заедно. Стигнаха до едно място и тогава дядото запита своето внуче: избери си какво да ти купя. И тогава, скъпи приятели, трябва да ви кажа, че това не беше маса за плодови зеленчуци или лакомства други, но маса, където се продаваха идоли, идоли, които са омразни на Господа нашият Бог. И тогава внучето се чудеше какво да избере, коя мартеница да си избере. Не знам как Бог допусна да съм там. Обърнах се към него, сложих ръка на рамото му и казах: брат, не е достойно да накараш твоето внуче да си избира идоли. Купи му нещо друго, но моля те, не дей това. Дръпнах се от него с болка в сърцето си. Но трябва да ви кажа, че брата не се отдели от Сергията. Протегна ръката си и подаде пари, за да плаща и да купува идоли на своето внуче, което трябва да научи в пътят на правдата. А нашият брат помисли, че може би така ще може да стигне до небето. Предадохме се в мирно време, без бой, без съпротива. Продадохме се за нищото, скъпи мои приятели, брати и сестри. Фалшивата църква ще бъде една ръководна сила на този съюз, който скоро ще има на земята. Тя ще даде дишане на зверовият образ, като му позволи традициите и обичаите и ученията, продиктувани от авторитета на тази фалшива папска власт, да бъдат приети като нещо обаче по-сериозно, отколкото това, което Библията ни говори и като ръководство на Божия дух. Съвестта на хората ще бъде контролирана чрез законите, които ще се наложат. Ще дойдат гонения, ще дойдат смут, насилствено ще ни убиват и от страна на светската власт ще бъдем икономически санкционирани, ако не се подчиним на онези фалшиви истини, които скоро светът ще приеме като по-чиста истина от тази, която е Христовата истина. Но, брати и сестри, чрез мамене, прелъстяване, вън и вътре в църквата, дяволът няма да спира своята работа.
Бог ни казва, че кризата няма да бъде само отвън. И когато говорим за тези неща, трябва да ви призная, че дълбоко сърцето ми се смущава, но кризата ще дойде вътре в църквата. Ще се причини болка отвътре, чрез такива, които нямат дух на покаяние. Много брати и сестри нямат духът на покаяние. Много брати и сестри са останали непроменени. Не знам дали може да се нарекат брати и сестри. Не знам дали могат да се нарекат и Христови синове и дъщери, след като истината им е предадена, но състоянието им остава същото поради нежелание да отворят сърцето си, за да бъдат опростени, а те самите да преживеят истинското благословение на покаянието. Бог ни казва, че кризата няма да бъде само отвън. Скоро в църквата ще има проблеми и смущения, които ще бъдат продиктувани от духът на Сатана чрез непокаяни братя и сестри. Точно тези хора ще обърнат, най-големи врагове ще бъдат на Христовото учение, на Христовата църква и на всеки, който е представител на Христовото име. Матей 24 глава, 10 стих. Нека да прочетем заедно какво ни говори Библията. Матей 24:10. Четем заедно. И тогава мнозина ще се съблазнят, и един друг ще се предадат, и един друг ще се намразят. Скъпи приятели, за съжаление този стих го има и ние не можем да го подминем. Непокаяното естество, което сега по време на предупрежденията не си вземе бележка и не се възползва от Христовата благодат, за да се покае, няма да издържи в края на времето. Нека да запомним, няма да издържи в края на времето. Скъпи приятели, с воля или без воля, с желание или нежелание от наша страна, ние трябва да знаем, че трябва да си вземем бележка и онова, което Бог ни говори, да може да ни води, да се възползваме от Божията благодат, за да може онова, което Бог трябва да направи с нас, да помогне да се подготвим, а не, скъпи приятели, да се отпуснем. И тогава Библията казва, понеже някои ще бъдат в услуга на злото, те ще намразят своите братя и сестри от църквата. Има ли някой, който да мрази своите брати и сестри от църквата? Когато заговорихме църква, много пастори бяхме оплюти от наши брати и сестри, които говориха по интернет. Защо пасторите затвориха църквите? Защо сега това правят? Защо това? Не ми беше лесно да приема критики, защото съзнавах, че пред мен не стои обикновен човек, а пред мен стоят силите на злото, които ще се опитат да ни изкарат вън от равновесие. И затова молех Бог да благослови всички истински християни да познаят времето, в което живеем, за да се подготвим за скорошна да ни среща с Бога, а не да питаем някакви горчилки в нас спрямо името на някого, водач или неводач, било то истински или фалшив. Скъпи приятели, разбрах и благодаря на Господа. Поне Господ ми показа от кого мога да се пазя. Много брати и сестри, които пишеха по мой адрес, по адрес на някой друг водач, Бог ни показва, че това, което Той ни говори, ще се случи, и то не светски хора, а хора, които няма да имат благоволение към истината, но ще бъдат преструвки и половина в църквата и много хора ще се вързват на техните словеса. Когато, скъпи приятели, ние се обърнем към Бога, тогава ние знаем какво Бог ще прави, защото ние ще бъдем в такт с Божия дух. През седмицата синът ми ме питаше, татко, защо Святия Дух не ни заговори бе само една думичка, да каже надясно и ние да поемем посоката? Божия Дух ни говори не веднъж и не само с една думичка. Божия Дух говори много, много, но само към онези сърца,
които са отворени за влиянието и ръководството му, само на онези умове, които са пленени от истината и мислят от сутрин до вечер за онези скъпи истини, които трябва да ръководят и да водят нашия живот. Ще стане, скъпи приятели, онова, което Библията ни казва. Очакваме нещо, което ще очисти църквата. И Библията казва, църквата Христова ще бъде пресвята. Не го пожелавам на никого от нас. Не бих искал да виждам брати и сестри пресвяти. Вярвам, че и вие не бихте искали да видите вашият пастор пресвят. Но трябва да направим нещо, за да не се случи това пресвяване с нас. Църквата постепенно навлизаме според пророчеството към първата фаза на времето на ранната скръб. Ние започваме постепенно да навлизаме, но Библията ни казва, че без подготовка ние няма да устоим. Нито един няма да устои, ако не проси ръководството на Божия дух и смирено да приеме Божията воля за себе си. Църквата постепенно навлиза според пророчеството към тази първа фаза и затова и Библията продължава да говори. Данаил 12 глава, стих 1, стих 2, нека да чуем какво споделя Божието Слово. Данаил 12 глава, стих 1 и 2, четем. 12 глава, стих 1 и 2. И в онова време великият княз Михаил, който се застъпва за твоите люде, ще се подигне и ще настане време на страдание, каквото никога не е бивало, откакто народ съществува, до онова време. И в онова време твоите люди ще се отърват. И сега внимавайте, всеки, който се намери записан в книгата, втория стих, и множеството от спящите в пръста на земята ще се събудят, едни за вечен живот, а едни за срам и вечно презрение. Той ще се повдигне, за да пази записаните в неговата книга. Бог сега ще действа, според както е обяснил и както е обещал в Божието Слово, че той ще се намеси и ще постави контрол над събитията, времената и всичко, което ще се случи на земята като цяло. Други няма да се отърват, чието имена не са записани в книгата на Агнето. Онзи, за когото се застъпва Бог във време на скръб, само той ще се отърве. Скъпи приятели, дали това не трябва да ви подбуди, тези, които трябва да се кръстите? Тези, които още се чудите дали да направите вашата стъпка да се кръсти или не? Ще бъде по-трудно и по-трудно хората вече да могат да се кръщават. Не е само за това, че скоро Бог ще дойде, но за това, че нашите желания ще ни дърпат повече, отколкото Божията воля. Само записаните в книгата на Агнето, колко ли имена са записани там? Щастлив съм, че познавам една голяма църква с много добри верни синове и дъщери Божии, чиито имена са записани там. Но има и много хора, чиито имена ще бъдат изтрити от там. И това не трябва да го забравим. Всички други, които имат половинчато покаяние и непобедена път, няма да могат да устоят. Всички, които имат половинчато отношение, непокаяна път, всеки, който не е преборил себе си своите грехове и страсти, те няма да устоят до край. Те ще бъдат пресяти и тяхното падение ще бъде голямо. Ще се съблазнят един друг и ще се предадат и ще се намразят, скъпи приятели, казва Божието Слово. Кризата ще ускори делото на очистването и подготовката. Всяка криза, която идва, идва с цел да ускори подготовката на Божият народ. И ние трябва да се подготвим. Помни, че трябва да го направиш още днес. Тази криза за кратко време ще предизвика пресяване и истинските християни ще бъдат пресяти от фалшивите. Онези, които са истински, Бог ще ги води от трудност към трудност, но те ще устояват и ще вървят. Но фалшивите скоро ще паднат, защото те нямат истината
за свой ръководител. Всеки, който живее в противоречие с принципите на Бога, няма да устои. Всеки, който живее според както живее този свят, няма да хареса да върви в пътят, който Господ ще ни води. Пред нас стои едно съдбоносно време. Много неща трябва да оставим, да променим и да очистим в себе си. И ние трябва да направим това много скоро. Не дейте се бави повече. Нещо трябва да оставиш, за да се промени. Нещо трябва да кажеш на Господа, за да може да започне началото на преобразяване в сърцето ни. Да очистим себе си, защото скоро ще се срещнем с Бога. Питам всички нас, брати и сестри, знаете ли как ще бъдем съдени? Според всичко, каквото сме правили в тялото ни, било то добро, било то зло. И тогава Амос, 4 глава, 12 стих, един много познат стих за много мои брати и сестри. Ето какво споделя Амос 4:12. Затова според твоите постъпки ще ти направи Израилю, и понеже ще ти направя това, приготви се да посрещнеш своят Бог Израилю. Не според постъпките на другите, а според твоите собствени постъпки ще ти направя. И понеже ще направя това, приготви се да посрещнеш твоят Бог. Често негодуваме от другите, но скоро Бог ще покаже своето негодувание към нас. И ако ти често негодуваш, Бог ще негодува от тебе и това няма да бъде в наша полза. Аз ще въздам според твоите постъпки, казва стихът. В 1 Йоан, 3 глава, стих 1 до 3, 1 Йоан, 3 глава, стих 1 до 3, Библията казва: вижте каква любов е дал нам Отец, да се наречем Божии чада, и такива, а такива и сме. Затова светът не познава нас, защото Него не позна. Възлюбени, сега сме Божии чада и още не е станало явно какво ще бъдем, но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни Нему, защото ще го видим както е. 3 стих. И всеки, който има тая надежда на Него, какво трябва да направи? Очиства себе си, както той е чист. Църквата трябва да е подобна на своят Бог. Бог е чист, затова и църквата му трябва да е чиста. Божите намерения са чисти, затова и църквата трябва да бъде с чисти намерения. Бог е свят, затова и църквата му трябва да бъде свята. Бог се отнася достойно, затова и църквата му трябва да се отнася достойно. Исаия 1 глава 16 до 18 стихове. Ето какво казва един от големите пророци на Библията. Исаия 1 глава, стих 16 до 18. От 16 до 18 стих четем. Измийте се, очистете се, отмахнете от очите ми злото на делата си, престанете да вършите зло, научете се да струвате добро, настоявайте за правосъдие, поправяйте угнетителя, осъждайте право на сирачето, застъпвайте се за вдовицата. 18 стих. Дойдете сега да разискваме, казва Господ. А ако са греховете ви като мораво, ще станат бели като сняг. А ако са румени като червено, ще станат бели като вълна. Време е за вътрешно очистване. Без, скъпи приятели, да се извиним повече. Времето е дошло, когато сериозно трябва да искаме това от Бога и да предизвикаме ръководството на Неговия дух, като се очистваме от всяка неправда в нас. В Матей 25 глава, стих 1 до 10, ни се казва, че сега е времето да напълним нашите светилници с масло. Сега е времето, когато Бог ни позволява да го правим, когато отмине времето на благодата и да искаме да го направим после, ще бъде по-късно, от когато и да било преди. Ще бъде късно, братко и сестро, после да напълним светилниците си. Сега е времето. Сега нека да го помолим, защото този светилник може да го напълни само Бог чрез своята скъпа благодат. Помолете Господа сега. Боже, направи го и Бог
в своята огромна милост ще направи това, което обещал за църквата си. Време е да напълним с масло нашите светилници и тогава църквата да се подготви, скъпи приятели, за настоящата криза, защото иде ден, който ще бъде тъмен и ужасен. И ако твоят светилник угасне точно когато е тъмно, аз не знам и не мога да видя как Божият народ ще се избавят без светлинката, дадена ни от Господа, нашият Бог. Тя ще ускори процеса за срещане с Христос, но ще го посрещнат само онези, чието светилници са пълни с маслото на Христовата благодат и Неговата милост. Откровение 19 глава, стих 7 и 8, Библията продължава да говори. Откровение 19 глава, стих 7 и 8. Нека се радвам и се веселим, и нека дадем Нему слава, защото дойде сватбата на Агнето и Неговата жена се е приготвила и на нея се позволи да се облече в светъл и чист висон, защото висонът е праведните дела на светиите. Сватбата е голямото желание на Бога, любовта да преодолее трудностите, препятствията, за да се приготви за един живот Христовата църква през вечността. Църквата скоро ще види Христос, ще го посрещне или като младоженец, или като съдия. Но ние ще срещнем Христос в Неговата великолепна слава. Ние имаме, скъпи приятели, годеж при кръщението. Много хора сме се сгодили за Христос, като сме му обещали, че ще го чакаме за сватбата, която скоро ще имаме. Но някои няма да издържат. Някои ще отметнат на обещанието си. Някои ще развалят годежа. И знаете ли кой ще развали годежа? Бог ще развали годежа. Защото не всички, които се преструваме на християни, сме християни. И не всички сме чакали Исус да отидем там, където ще бъде Той. Защото не сме гледали сериозно за времето, което Бог ни е дал и приготовленията, които трябва да сме подготвили през това време. Много грешки, много беззаконие и тогава, скъпи приятели, годежът с много кръстени ще бъде развален. Защото тези, които са се кръстили и живеят днес в грях, за тях сватбата няма да има никаква стойност. За тях Библията ни казва, че те ще останат отвън. Тях няма да ги познае никой от небето, дори и младоженецът, който ще дойде скоро. Галатяни 3 глава, стих 27, Библията ни казва. Галатяни 3, 27. Ето какво споделя Божието Слово. Понеже всички вие, които сте се кръстили в Христа и с Христа сте се облекли, на църквата й се даде да се облече с чист и бял висон. Даде й се правото да се облече и с Христа. Брати и сестри, облякохме ли се с Христа днес? Или чакаме нещо друго да се случи? Който е облякал Христос, той ще живее в правда и истина. Който обаче не е облякал Христос, той живее в грях и отстъпление. Това е оправданието на светиите. Христос, с когото сме се облекли, всеки, който съгреши и се лиши от Христовата правда, или ще приеме, или ще отхвърли сватбарската дреха, която Господ Бог е приготвил да ни даде. За да обличем Христовата правда, ние трябва да свалим нашите собствени дрипи, ние трябва да свалим нашето намерение, ние трябва да свалим онзи упорит и гордолив дух в нас и да обличем Христовата дреха. Христос се заработи за нас заслуги, с които ще се ползваме не само тук на земята, но Христовите заслуги ще ги ползваме дори и на небето, брати и сестри. И на небето няма да гледат на мен като второстепенен земен жител. Там някакъв черви дошъл от земята. А ще гледат на наследник на вечността,
понеже Христос е направил всичко, за да се възползваме от Неговите заслуги. И понеже Той е свят, Той е чист, Той е праведен и ние сме живяли така като Него на земята, тогава на небето ще гледат на нас като Христови синове и дъщери, достойни да носят Божието име и авторитет. Той изкупи греховете ни и ние днес ползваме това, което ни бе някога откраднато и отнето. Чрез Христовата милост ние получаваме Христови заслуги, изработени за нас пред небето. Облечи тази Христова дреха, не дей да отхвърляш, сега ти се предлага. Отхвърлиш ли я днес, съблечеш ли я от себе си, тогава ти си се отказал и от вечността, ни от собствения си живот. На небето няма да влезе нищо нечисто. Всичко, което е нечисто, трябва да го запомним това. Ще остане тук на земята. Ще остане тук и ще погине заедно с греха. Ефесяни 4:22, Библията казва. Ефесяни 4:22, Библията ни казва. Да съблечете според по-предишното си поведение стария човек, който тлее по измамителни страсти, за да се обновите в духа на своят ум и да се облечете в новия човек. Обновете се всеки ден, а това ще стане като отхвърлим всички плодове на греха. Както Святия Дух дава своите поведения и плодове на живот, на право и добро в нас, така и грехът носи своите плодове на отстъпление, на бунт и омраза в сърцето ни. Скъпи присъстващи, обновете се всеки ден, за да може Святия Дух да направи обиталище в нас. Откровение 19 глава 9 стих. Ето какво казва Библията. Откровение 19 глава 9 стих четем. И каза ми, напиши, блаженни тия, които са призвани на сватбената вечеря на Агнето, и казва ми, тия думи са истинни Божии думи. Ти и аз сме поканени за щастие и радост да преживеем истинската и вечна същинска радост. Онази скъпа сватба, която Господарят е приготвил за нас. В Матей 22 глава, стих 1 до 5 обаче, Библията ни казва. Матей 22 глава, стих 1 до 5. И Исус почна пак да им говори с притчи, като казваше: Небесното царство прилича на цар, който направи сватба на сина си. Той разпрати слугите си да повикат поканените на сватбата, но те не искаха да дойдат. 4 стих. Пак изпрати други слуги, казвайки: Речете на поканените, ето приготвих обеда си, юнците ми и угоените са заклани, всичко е готово, дойдете на сватбата. 5 стих. Но те занемериха поканата и разотидоха се един на своята нива, а друг на търговията си. Поканата на царят не бе важна за тези, които не обичаха своето спасение. Поканата на царят няма да бъде важна и за някой, които ще погинат, независимо, че са кръстени и са от църквата. Те няма да дойдат на тази сватбена вечеря. Те няма да дойдат на тази истинска Христова сватба за неговата невеста. Поканата на царят не бе важна за тях. Затова те ще пропуснат истинската сватба на Агнето. Бог ни прие за неприятели и тогава, когато ние отхвърляме неговата благодат, ние, скъпи приятели, обявяваме недоволство, обявяваме неприятелство спрямо нашият Спасител и Господ. И тогава ние виждаме не Христос като Спасител и Господ, а като враг, когото можем да унижим и да не зачитаме. Но трябва да знаете, че има две категории хора, които Библията ни казва, че ще се отделят от истината. Някои, които ще имат свои занимания, суети, моди,
ще имат работа, ще имат ангажименти, ще имат бизнес сделки, които винаги ще ангажират умът им и поведението им. Някои ще харесват футбола повече от истината. Някои ще имат други интересни. Поканата бе приета с равнодушие от тази група. Втората група, която, скъпи приятели, ще погледне към поканата странно, започва от 6 стих. А останалите хванаха слугите му и безсрамно ги оскърбиха и убиха. Коя ли е тази група? Библията ги нарича Божии врагове. Биха, оскърбиха, убиха ги, не ги зачетоха и накрая искаха техният живот. Бог вижда в църквата си такава група. Неприятно ми е да го кажа. Но в църквата сигурно узрява такава група, която няма да обича водачите си, която ще презира Божият народ. И тогава, скъпи приятели, ще намрази онези, които са изпратени с покана да им кажат, някои доставят своите пороци и грехове. Не сте ли срещнали хора, които са готови да се нахвърнат върху вас, когато им посочваш беззаконието и грехът им? Ти си отишъл просто като брат да им споделиш, но в един момент те те намразиха, защото не са Христови приятели. Отмъстителни и жестоки с обвинителен дух, обединени от това, когато са поканени, вършейки грехове, тогава, скъпи приятели, тяхната дреха е омърсена. Ще има група, която ще посегне на брати и сестри и на служители. И тогава Библията казва, според Матей 24:48, ще злоупотребява с тях. Но ще има и хора, които ще отидат на сватбата без сватбарска дреха. Тези хора няма да бъдат просто врагове на някого, но те няма да приемат всичко, което Христос говори. Тогава Библията ни казва в Матей 22 глава, стих 11 и стих 12. А царят, като влезе да прегледа гостите, видя там един човек, който не бе облечен в сватбарска дреха. И каза му: приятелю, ти как си влязал тук без да имаш сватбарска дреха? А той мълчеше. Бог изпрати хора да поканят и този човек бе чул за тази покана. Той с радост прие поканата да отиде на сватбеното тържество. Хареса му и отиде. Той не отказа поканата Христова. Не е гонил брати и сестри и не ги е убивал. Но, скъпи приятели, той прие поканата и се кръсти. Той прие поканата на Христос и се кръсти, но беше отишъл на сватбата такъв, какъвто бе дошъл в църквата и си е останал такъв, какъвто Господ Бог го бе посрещнал още в началото, непроменен, непокаян и потъващ всеки ден в своите грехове. Много хора в църквата ще си останат такива, каквито са дошли от света. Много хора ще се кръстят в Христовото име, но нищо християнско няма да има в тях. Тогава, приятели, какъвто е бил той, такива ще сме и ние, ако стоим на негова страна. И тогава ще останем непроменени, тогава ще бъдем противници на Божия дух, ще проявим неуважение към Господарят, който скоро ще дойде. Не е приел дрехата му, тогава означава, имал си е собствени идеи, имал си е собствени мисли, имал си е собствено заключение и виждане за нещата. Той е четял Библията по начин, който на него му харесва, а не както Христовия дух е боговолил да разкрие истината. И тогава такива хора ще умрат в греховете си, за съжаление. Дано се подготвим за Христос и скорошното му идване. Дано Христовата църква никога не се отделя от истината. И дано да се подготвим днес, за да не останем като този, който е влязъл там, без сватбарска дреха. Може да влезеш сега, но онзи, който скоро ще дойде, ще прегледа гостите и тогава ще каже: кой те е пуснал тук?
И Библията, за съжаление, ни казва 13 стих. Тогава царя рече на служителите: вържете му нозете и ръцете и хвърлете го във външната тъмнина. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Бог да ни пази, да ни помогне днес да се подготвим за предстоящата криза, защото църквата е неподготвена, а кризата, която ще засегне скоро не само света, но и хората, които чакам идването на Исуса, ще ни разтресе сериозно. И ако днес ние се подготвим, Божия дух ще ни бъде даден в изобилие, дано това ни направи по-силни, по-верни, по-истински и скоро да видим Христовото идване. Амин. Сега ще чуем още една песен, след което ще се помолим. Приятели, брати и сестри, сега нека да се помолим, за да завършим.
Господи, ние ти благодарим за тези навременни и скъпи предупреждения, които ни даваш от Словото ти. Моля те, подготви църквата си за среща с теб. Моля те, подари ни сватбарската дреха. Моля те, дай ни Святия ти Дух, който да пропъжда грехът от нас, като предизвика във всеки от нас истинско дълбоко покаяние. Моля те, подготви ни, Господи, знаем, че ние сме хладки. Знаем, Господи, че се противим на волята ти много пъти, но моля те, днес направи промяната в нас. Боже, направи онова, което е необходимо, за да може да те срещнем и скоро да си отидем у дома. Боже, грехът е станал толкова голям на земята, че ние го приехме като част от живота ни и нещо нормално. Моля те, помогни Святия Дух да предизвика погнуса в нас към Него, та да може да се противим на онези тъмни сили, които искат да предизвикат в нас онази небрежност, онова отпускане и онова, Господи, презрение към истината. Моля те, нека обичаме винаги волята ти и да я следваме, докато дойдеш и ни вземеш. Амин. Бог да благослови всички ви, само да направя малко съобщение. Утре от 10 часа пак ще имаме съботно училище, така че надяваме се да бъдем отново заедно и веднага след съботното училище ще започне проповедта. А вечерта също ще има проповед, но дискусия. Дискусията ще бъде заглавена който устои до край. Надявам се да бъдете заедно с нас, за да може да прекараме хубавите съботни часове заедно и в Божието присъствие. Бог да ви пази всички и да ви подари спокойна вечер. Амин.